Светло, имаш ли батерия, бе? Да, ето ме. Не са те били в Перник. Входа в дискотеката минава по здравната каса. Ти да не си от Перник? Не, Монтана съм. По-добре, че... Той там е така. Магията. Не, за вас тримата питах откъде се познавате. С Рали бяхме ефе. Здрасти! Здравейте, днес са ни на гости Крис и Рали. Да, Ралица Николова. И Кристиян Николов. Окей, кажете ни малко за вас. Кои сте вие и за какво се борите? Сега аз... Правда! Правда е добре. Аз съм от град Монтана, работя в районното управление в град Монтана в сектор криминалната полиция. Аз също съм от град Монтана, работя в сектор икономическа полиция, превозна дирекция на Монтана. Окей, супер. Къде се озовахме? Ние сме в по-непознати води от паперици. Днес ще правим предизвикателства. 3 на брой. Както... О, Боже! О, Боже! Правим 3 на брой предизвикателства. Едното е избрано от тях, едното е избрано от нас. И едното е случайно. Да, определено е случайно. Я, Мишо, кажи на нашите драги зрители какво ще получат нашите гости, ако спечелят. Да, имаме подаръци за гостите ни. Едните са емблематичните ни подаръци, които получават всички, на които сме на гости или са ни на гости, което са леко държателчета. Получавате безплатни билети за кино или театър, което си изберете, ако спечелите. Ако ние спечелим, ги получава някой от зрителите ни, който теглим на томбола и т.т. Модерна, съвременна томбола. Имаме изкуствен интелект. Имаме ли? Имаме липса на интелект. Имаме липса. Какво сте си избрали така да правим днес? На какво ще ни предизвикате? Силово предизвикателство. Силово. Набиране. Here we go again. Добре, значи ще правим набирания. То малко вали. Малко вали, ама... Ще правим набирания. Това ли са ти ростовете? Виж чисто. Дай ти. Аре, още 2. Yeah! Дай. Помой? 13. Браво, Мишо. Вземат преди нас нещо. Не мога да ви дам като идея. Виж колко си прави. Дай. Кой си ги бърне? Стига толкова. Колко направи? 13. И Мишо, 13, 26. Добре. Аз трябва да направя 22. Дай, 4, добре. Няма. Пак. Добре. Съжалявам. Да минем към второто предизвикателство, което ние сме измислили, което е... това. Ти го предложи. Окей. Понеже вие сте двойка. И ние сме двойка. Ние сме друг тип двойка. No homo двойка. Nice. Ще правим предизвикателство, което е доколко познаваш другия. Всеки от нас може да напише по един въпрос и Светло ще напише по един въпрос, защото
И ще отговаряме и всеки трябва да познае все едно както е говорил другия. Малко тъпо го обясних, ма се сещайте. На монтажа и това ще го знаеш. Да, то монтажиста. Общо взето всеки отговаря на всеки от тези въпроси и имаме като гес как половинката ти във вашия случай, в нашия случай, нали, другия човек е отговорил. Който не ти е половинка. Ние сме екипно дуло. Абсолютно. Дуло. Дуло. Професионално дуло. Не сме, нали... Става по-зле. Първият въпрос е: обичаш ли животни? Какви? Добре, това съм отговорил вече. Това е моят въпрос. Може ли първият въпрос? Да, хубаво е да ни ги зададеш на нас. Обичаш ли животни? Обичам. Какви? Въпрос номер 2. Любимо питие. Не да пише това. Креативно май. Много си бърз. Давай, аз знам какво обичам. Кой е любимият ти сериал? Щеше да е хубаво да гледам сериал. Кой е любимият ти сериал? Добре, сериал. Как си представяте успеха? Готово. Следният въпрос е: кой е любимият ви общ спомен? Готово. Окей. Обичаш ли животни? Какви? Това. Да, кучета. Не, брат. What? Шимпанзета. Да. Аз казвам за Мишо да и харесва видри. Да, по принцип. Тук сме 0 точки, брат. Тук сме на 0. Да, обичам. Кучета. Точно така. Да, обича кучета. А вие сте си. Любимо питие. Капи пълпи портокал? Не. Кола? Не. Любима напитка ли беше след? Любимо питие, да. Да. На Мишо е кафето. Аз ще кажа газирано, да. Май не се дете. И аз писах кафе за моето. Ти какво си писал? Шарена вода. Кой е любимият ти сериал? Supernatural. Да. Supernatural. Да. Изи. Тук няма шанс. Опитайте. На Мишо ще заложа на Локи. Не се бях сетил. Аз даже не знам какъв сериал да ти кажа. Какво си гледал? А твоя познах ли го поне? Не. Кой? Писах как се запознах с майка ми. Варни! Доста Аз бързо така. за моите сериали съм писал, така да за сериал, съм писал Дарк или Чернобил. Как си представяте успеха? Здраво семейство, успешна кариера и успешно завършен ремонт. Семейство здраве. Как си представяте успеха? Милениум Батер. Добре, последният въпрос е: кой е любимият ви общ спомен? Подписването? Не. Айде, прочети го. Да. Времето, когато играхме заедно на кварталното игрище. Ами аз тях същото да отговоря. Но сега вече се замислям дали да не бъде подписването. Така че залагам на подписването. Кой е любимият ви общ спомен? Триумфа Батер. Не. Кирил Фабата е много хубав спомен, обаче на мен любимия ми общ спомен с тебе е след кастинга с Зани. След кастинга? След кастинга с Зани. В смисъл, резултата от кастинга с Зани. Окей. Да, за това. Честито, имате сумарно 7 точки. От налични 10. Браво, поздравления. Ракия! Любимо питие? Не, напитка. Това е напитка, ракия.
такива. Първото ми предположение. А твоето любимо? Айриан. Айриан. Как се сетва за Айриан? Да, Купун постоянно Айриан, така е. Donate. Окей, значи минаваме към последното предизвикателство, което не знам какво, сега ще го дръпнем. Ради, натисни бутончето. Да се стреляме. Нашия приятел Паричко Завър Рекс ще ви обясни подробно какви са правилата на играта и ще се видим след малко. Здравейте! Аз съм Паричко Завър Рекс Диньо. Оцели ми нишената е игра, в която всеки един играч слага кутийката върху главата си, а съотборника му трябва да я оцели с огнестрелно оръжие. Това е игра на доверие, но аз не бих дал пистолет на този, нито пък на този. Но те си знаят в края на краищата. Следващото видео не са пострадали физически лица. Сега не дишай. Добре, че става да изтичането. Да. Къде те страва? Тук. Не знам. Право главата го удари. Али! Куска правим игра. Дай ги ти очила. Имай вяра в мен. Давай, че не дишам. Не дишай. Аз имам обеца вече. Той мина. Това беше за нас, от нас, за днес. Благодарим ви на нашите гости. Благодаря и на тебе, Мишо. Благодарим и на Светло. На Благодарим Светло ви благодарим. на нашите зрители и бъдещи спонсори, понеже имаме нужда от такива. Моля да се оставете коментари с предложения, какви бихте искали да бъдат следващите ни гости. Може и за следващите битки, също ако има интересни идеи, бихме се радвали да ги включим. Подарете към банката, както се казва в днешно време, новите ютубери. Младежите. Младежите. Последвайте ни в Instagram, в TikTok или Titstots, дядо Мишо. И във всички социални мрежи. Може да последвате и нас, може да последвате и тях. И това е. Благодарим ви и до скоро! До скоро.